Ето ги. Има един кон. Добро утро. Днеска пак ще има старт. Пускане. Трябва да ги летят. Вчерашния, не от предния полет, вчера не ги пусках. Предния полет 3 гълъба ги не една дърта, женска, едно фрезо. Другото не го знам кое. Времето беше много лошо. Дъжд валеше тук. Днеска е много хубаво. Слънце пече. Айде да ги изстрелваме. Айде, момчета и момичета. И 2 еврока съм сложил малки за кошия. Друг път не ми харесват как фащат. Все времето е лошо и не мога да фанат както трябва. Събраха са всичките.